Здравейте, приятели! Аз съм Ася, а вие гледате видео от поредицата Нещата, които не знаете в канала Видим Баце. Каналът, в който всеки ще намери по нещо за себе си. Днес ще ви разкажа един факт, който обзалагам се малко от вас знаят. Факт, който е наистина зловещ и практика, която по мое мнение е гнусна и наистина отвратителна. Мумия е медицинска субстанция, използвана от векове за лечение на болести от главоболие до възпаления и дори чума. В един свят без антибиотици лекарите създали лекарство, което се продавало в аптеките и се пиело както от богати, така и от бедни. Това лекарство е продукт, забележете това, направен от мумифицираните тела и останки на мумии, внесени от Европа от египетските гробници. През 12 век вярват, че стритите на прах, черепи, кости и мумифицирана плът имат лечебни свойства, свързани с отвъдното. Не всички са убедени, че лекарството мумия действа. През 1564 година, например, кралският лекар Ги дю Ла Фонтен залави как създават фалшиви мумии от мъртви селяни в Александрия. Фалшификатите имат огромно влияние. Те създават у консуматорите плацебо ефект и повишават търсенето на продукта мумия. Доставките на истински египетски мумии не могат да осигурят достатъчно количество за нарастващото търсене. И от тук се получава голямата нужда от мъртва плът за създаването на мумия. Аптекарите и билкарите са си набавили така необходимите мъртви тела по един или друг начин и са продължавали да продават лекарство, създадено от втечнени мумии, чак до 18 век. Твърдението, че човешките останки са най-доброто лечение, продължава и след това. Дори най-големите благородници вярват в това. Дори английският крал Чарлз II приема лекарство, създадено от човешки черепи. Чак до 1909 година това лекарство се използва срещу различен вид неврологични заболявания. Втечнената или стрита на прах мумия под формата на течност или таблетки съдържала над 80 вида витамини, минерали, органични киселини, като калий, натрий, магнезий, желязо, цинк, мед, йод, манган, селен, фосфор, кобалт, лицин, фенилаланин, серин, тирозин и естествени стероиди, фосфолипиди, полифеноли и много други микроелементи, необходими за балансиране на физиологичните процеси и възстановяване на тялото. Днес скална смола, наричана още скална сълза, е установено, че съдържа почти всички полезни вещества на лекарството от мумии от миналото. От тази скална смола се произвежда лекарство, което също се нарича мумия и може да се купи свободно дори в съседна Румъния за около 25 български лева за 60 таблетки. Дали обаче има наистина същия състав или плацебото играе роля, ще оставя на вашето въображение. Ще кажа само, че съществуват сведения, според които националните спортисти на Русия от 40 години насам приемат тази скална сълза във формата на съвременното лекарство мумия за възстановяване и подобряване физическите възможности на тялото. В миналото, за кралските особи, приемането на мумия е не само уместно, а и величествено и царствено, защото лекарите твърдели, че мумиите са само на фараони. Получава се, че кралски особи са яли кралски особи за здраве. През 19 век мумиите вече не са използвани за лечение, а за забавление. Първата експедиция на Наполеон през 1798 година дава възможност на пътешествениците да внесат цели мумии в Европа, закупени директно от уличните търговци в Египет. Това разпалва въображението на европейците и създава традиция, при която викторианците си организират партията на разплитане. На тези партита, бинтовете, с които са увити египетските трупове, се развиват за забавление. В един момент мумиите вече не са лекарство, а атракция. Домакин, който може да забавлява гостите си с разопаковане на мумия, демонстрира богатство, класа и престиж. Тръпката да се види скритата под бинтовете изсъхнала плът и кости била голяма. Тези партита били истинско събитие и привличали многобройна публика. Чак в началото на 20 век партитата приключват. На тези зловещи пориви за тръпка вече се гледа като на унищожение на археологически останки. Интересно ми е, вие какво мислите? Бихте ли се лекували поглъщайки мумия? Бихте ли искали да присъствате на разбинтоването на мумия? Аз лично не бих искала да съм в една стая с мумия, дори тази стая да е в музея. Но това си е мое мнение.
Ще се радвам да споделите вашето долу в коментарите. Това беше всичко за днес. Абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропуснете следващо видео. Аз отивам да търся мумия, че главата нещо ме наболва. Шегувам се, разбира се. Никъде няма да ходя. Ще я поръчам по интернет. Как да купя мумия?